Не пропускайте следващия епизод на Луда надпревара. Невероятно звездно шоу с участието на Барби и нейната банда приятели. Барби? Цяла вечер само Луда по надпревара? Барби TV. Наистина? Наистина! Барби, защо не си ни казала за Луда надпревара? Мислех, че знаете. Ура! Събирам си багажа. Няма да тръгнем без плюшената ми колекция. Напрегнато съревнование, което изисква точност и организация. Ще ми трябват още папки. Зарядните за 37 уреда. А зарядното за зарядните? Да видим. Хапване, камера, аптечка, корони за специални случаи и ежедневна. Очевидно. Парола приета. Новото момче в класа по алгебра е толкова готин. Жалко, че имах пица на брадичката, когато говорихме. Глупачка. Какво е това? Напомняне да подменя лака за ногти на Барби, преди да разбере, че го изпуснах върху облиса. Чакай, какво? Барби, ти ме подслушваш. Не, стана случайно. Това просто се включи. Да, бе, да. Шанс да победим Барби и света да ни забележи. Така всички печелят. И аз защо ще участвам? Защото ти си моят скъп брат. О, благодаря. Защото ми трябва някой да сменя батериите. Трябва да измислим супер забавно име на отбора. Харесва ли ти? Теримър? Не, чакай, сетих се. Сами са. Нямам търпение да спечеля този трофей. Това ще е идеална възможност да изградим връзката си като баща и син. Тоест, създател и създател. Да, и това. И нямам търпение да разкрия тайното си оръжие. Мъхести зарчета? Не, На басче са мъхести зарчета. не са. Първата ми кола от Уилоус. А не е ли първата кола на света? Най-безопасната кола на планетата от полимери, подсилени с карбон. Не мога да се возя в това. Имам си репутация. Аз също. Репутация за безопасност. Добре дошли в Луда надпревара. Тези 5 отбора ще прекусят страната, за да спечелят така мечтания трофей и също така титлата най-лудият надпреварващ се. Аз съм водещият Ранди Браво. Състезатели, запалете двигателите. Чакайте! Драматично развитие в последния момент. Скипър напуска отбора на Барби и отива в отбора на Ракел. Какво? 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 Скипър, почакай. Можем да се разберем. Забрави! Няма да пътувам с някой, който не уважава личния ми живот. Гледай видеото ми по темата в YouTube. Но тази кола е двуместна и аз вече... Телефонът ми е в жабката. Ура, Барби Джуниор! Браво, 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 че заряза Барби заради мен. Скипър, да поговорим за това. Дрън, дрън, дрън. Дискусията приключи. Вратата ви е открехната. О, гласът ти е сладък. Ще ме уредиш ли? Имаш късмет, канибой, аз ще съм в твоя отбор. Изключено. Включено. Хубаво. Тогава ще си имам гигантски държач за чаши. Състезатели, да започваме! Лудата надпревара! И ние можем да се състезаваме. Ами, за какво иначе ми е този талон? Дали изключих ютията? Ама ти сериозно ли? О, толкова съм глупава. Не излизам от вкъщи без нея. Състезателите ще се надпреварват до локации из цялата страна и ще имат поставени задачи. Отборът, приключил последен задачата, ще бъде елиминиран. Скипър много ми липсва. Тя е първокласен навигатор и е просто перфектна компания. Аз съм ето тук.
Съжалявам, Челси. От теб ще излезе отличен втори пилот. Така, къде е следващата ни? Стигнахме ли вече? Мразя да се возя в кола. Няма какво да се прави. Врум, врум, врум. Гледай си пътя и ми слагай монети. Барби, разработвам стратегии за победа. Но първо ще отида до тоалетната. Ще стискам. Най-голямата опаковка в света? Нека да спрем, нека да спрем! Не, Музеят на стоките извън промоция? Хайде да спрем, да спрем! не. Ау, гледай! Пластмасовият каньон! Да видим пластмасовия каньон! Териса! Тези мравки приличат на малки хора. Колко шантаво! И когато се прибрах, установих, че вкъщи имам балсам. О, Райан, толкова си чаровен и възхитително забавен. И ти така, дрешник. А този глас, когато пееш, ми разтапяш диодите. Мелодичният ти глас. О, стига! Не можем ли да говорим за нещо друго? Да, Канибой, за каквото кажеш. Райан, косата ти... Казах ли ви, че това сладурче си има уникален по рода си платинен, свръхмощен ауспух? И какво? Не можем да загубим. Супер! Тогава какво чакаме? Използва се само веднъж. Трябва да изчакаме точния момент. Например, сега. Малко е ветровито. О, за това е добре, че оборудвах колата си с невероятни Ракел глезотийки. Та-да! Високооктанов спрей. Издържа урагани от 5-та степен. Трябва да свием на следващата отбивка. О, Ники, не им вярвам на тези нови приспособления. Шокиращи събития! Дали Мич и Ники не отпаднаха вече? Ще издържи ли косата на Ракел? Аз ще изглеждам ли толкова добре до края на шоуто? Останете с нас, докато... Нашите състезатели напредват към планината Барбмо. И изглежда отборът на Ракел ще победи в този етап. Това място наистина е прекалено. Ето, сравнете го с скромното величие на моят тематичен парк Ракелотопия. Скрили сме 4 емблематични предмета от миналото на Барби в националния паметник. Имаме 5 отбора, но само 4 предмета. Отборът, който се окаже с празни ръце, ще бъде елиминиран. Ракел и Скипър са първи и имат 5 минути преднина. Тук няма нищо. Най-добре да проверим другата ноздра на Барби. О, не! Изгубихме Райан. Ще взема това. Плащам с кредитната си карта. Разбира се, господин Карсън. Наричай ме Кен. И 2-3 от тези инкрустирани с диаманти гумени ръце. Аз прегледах цялата глава. Откри ли нещо там долу? Само, че Барби ще трябва да се бръсне. Барби, виж, моят бански костюм. Аз съм напълно същисана. Откри ли нещо, Ники? Само една поразително безобразна прическа. Мич, виж! Това е златният глобус. Териса, намери ли нещо? Здравей! Как се казваш? Териса! Да, браво! Открих шапката на стюардеса на Барби. Ето те. Не! Не!
Състезатели, вие открихте 4-те емблематични предмета. Така че първите отпаднали са Самър и Териса. О, да! Първи сме! Първи! Да! Не, ние сме елиминирани. Не мога да повярвам. Чакай, няма нужда да си тръгвате. В караваната има много място. Страхотно! Тук ще отпразнуваме победата. Скипър, ти ме познаваш. Аз никога не бих те шпионирала умишлено. Ранди, Барби се опитва да я подкупи. Колко подло, Барби. Покажи малко класа. Ей, Кен, чакай! Спрете автомобила и върнете въздемното. Кен, задминате кола от 90-те на 18 век. Използвай този турбо ауспушен. Не, още не. Сигурно се шегуваш. Най-накрая измисли нещо умно и използвай го. Добре дошли при Бляскотвор! Най-силният блясъкогейзер в света! Блясък! Обичам го! Бойс блясък! Хайде, приятели! Бойс блясък! Ето и задачата. Съберете възможно най-много блясък в тези копи и изберете един от отбора, който ще дотича до подиума с... Хайде, приятели, да направим бляскав човек! Леле, трябва да направим бляскав човек! Мич и Ники, тъй като пристигнахте първи, получавате най-големите кофи. Какво става? Това ще изригне ли някога? Да, изобщо не виждам... Мое! О, лъскаво. Хайде, Мич, имаме най-много блясък. Няма проблем! Сега ще ги занеса! Отборът на Скипър и Ракел печели! Мич и Ники са елиминирани. Боже, така е като тичам на забавен каданс. Браво на теб, Скипър. Да, ще споделя с дневника си това свое преживяване. Или чакай, защо да не махнем посредника и да кажем теб направо? Скипър, това не е честно, но си остроумна. Ракел, какво мислиш за този етап? Два отбора бяха елиминирани. 3 остават. И отборът на Барби пристига първи. Превърна! Добре дошли в поливинил Флоридената планина. Един представител от всеки отбор ще се спусне по пистата. Последният е загубеняк и елиминиран. Барби, вашият отбор пристигна първи, така че ти избираш. Избирам ските. Все пак бях световна шампионка по ски. Аз ще се спусна. Не, аз! Скипър, ти изобщо не разбираш. Че ме шпионираш? Не, напълно разбирам. Изпусна я. Не, ти я изпусна. Махай се! Не, ти се махай!
Съжалявам, по един състезател от отбор. Дисквалифицирани сте и елиминирани. Заповядай при мен в караваната, Кен. Трябва ми нов втори пилот. Все още те чувам. Ще е страхотно, Барт. Съжалявам, Кени Бой. Позицията вече е заета. Останаха само отборите на Барби и Ракел. Напрежението за тях сигурно е непоносимо. Кой прави супер луксозна каравана само с една баня? Добре дошли при паетения водопад. 30 литра великолепен разкош се спускат от него всеки час. Сега останаха само два отбора. Барби и сестрите й срещу Ракел и Скипър. Но спрете всичко! Това не е кръг за елиминиране. Не. А шанс за един загубил отбор да се върне в играта. Какво? Така че ако търсите възмездие, идвайте! Трябва само да се спуснете по водопада с това и да оцелеете. Няма нищо страшно, едно изключително чудо на природата. Усетете само каква свежест! Какво? Не ми трябва варел. Ей, така ще се спусна по него. Твърде опасно е за мен. Връщам се в караваната да си реша судокото. Остана ми едно квадратче. Судоко! Хвана го! Само така! Браво на теб, Мич! Паети вставите! Това сигурно боли. Мич, не трябва ли да си зареждаш колата, за да си сигурна, че ще можеш да стигнеш до финала? О, Барби, аз винаги идвам подготвена. Дори не мога да отида до тоалетната. Глупавата мечка я е окупирала. О, ами ще отида на финала, защото ще съм там първа. Очевидно! Парола приета. Барби не уважава личното пространство. Как не я е срам да постъпва така? Барби Джуниор вади кирливи ризи. Перфектно! Ракел, как можа? Какво? Не съм го направила нарочно. Не, че не бих. Но стана случайно. Не е ли очевидно? Парола приета. Не мога да повярвам, че сестра ми постъпи така. Барби, съжалявам. Не си подслушвала. Станало е недоразумение. Разбира се, Скипър. Най-важното е, че отново сме приятелки. И аз отново съм в отбора на Барби. Прегръдки! Няма време за прегръдки. Дори за потупане по гърба. Хайде, Скип, да спечелим състезанието. Победата е толкова близо, че я вкусвам. И победителят печели всичко. Слагай колана. Чакай, не казах старт. Не е честно, аз казвам старт. Аз го казвам. Да излитаме, Мич. Да настигнем! Май, това е свръхподсигуряване. Хайде, Скипър, искам този трофей. Пали гумите, Барби! Но какво става тук? Изобщо не ми е приятно да хваля Кени Бой, но той инсталира онова турбо заредено нещо си на караваната. Време е да го използваме. О, стига, това ми идва в повече. Отивам при момичетата в джакузито. Фойерверките бяха супер, но това бе последният ни шанс. Май, Ракел ще спечели лудата надпревара. Джакуз мобила! Давай, Скипър! Поясът ми остана там.
Следваща спирка – финала! Какво е това нещо? Идеалната комбинация между високи скорости и отпускащ масаж. Някакъв басейн на колела няма да ме победи. Идва Барби! Никъде не отиваш. Ей, Барби! Може ли да пуснеш музика като за състезание? Момичета, по-леко! Гладите джакузито! Сега Барби със сигурност отпада. Да се освежа за победната снимка. Какво? Това е! Тя успя! Барби спечели луда надпревара! Гушни ме! Аз съм свободен! Това наистина бе една луда надпревара. Нямаше как да е по-хубаво. Скъподневниче, последният път, като ми избяга, Кен изглеждаше по-мил и загрижен, отколкото преди. Има надежда за нас. Ще се върнат.